Ох! Леле, как си изгорех! Здравейте, приятели! Елате и прекарайте един ден с нас във фермата. Днес караме сено и след това правим вечеря. На поляната, защото нямахме време да готвим на друго място. Тук разтоваряме сеното. Балите, които виждате в ремаркето, ще стигнат за 4-5 дни. Все пак са доста животни. Цената на една бала е 7 лева, което само по себе си означава, че изобщо не е ефтино и лесно да се отглеждат животни. Тук не става въпрос за пари. Тук става въпрос за отглеждане и опазване на калоферска дългокосместа коза и плевенска черноглава овца. Гошка, какво правим сега? Цял ден с животните, време за вечеря. Малко и ние да разпуснаме, нали така? Да. Утки Бачаров, полеви условия. Ето още Ох, прас. изгорена. Готиме. Ето ти, Гошка, този е прас. Леко. Леко пропаднах малко. А? Хвърляме ги тука, за да има за козите. 100 ват кофа, обаче... Много добре казвам. Да, ами абсолютно. 100 леко. Ще го завъртим наобратно. Колко ли градуса е, Гоше? Минус. Наистина е много студено. Но ние все пак сме на огън. И горе-долу е добре. Ако се чуете защо хвърлям листата там, утре да могат да ги изядат козите. Цял ден караме сено за козите. Не сме яли и вода не сме пили. Но това е положението. Така се запазва българската традиция и порода животни. То не е само за тази порода, но по принцип животните си изискват много грижи. И когато отидете за курбан или за празник, по-добре си купете месо от домашен производител, а не от Kaufland или от Био. За да ядете поне качествено месо и млечни продукти. Гоше, я да видим месото как се получава. Месото ще стане превъзходно. И още малко. Още известно време. Гошка, да го пробваме това дали е готово, а? Давай, опитвай. Я да видим. Ето, пробвай го и ти. Добре. Супер е. Дай да го изсипеме тука. Така. Ето, хора. Доста добре стана. Сега слагаме праза. Дай малко олио да му сложиме. Така. Дали ще стане добра манджа? Ще стане супер. Манджа веднъж. Ми да. Приятели, вижте кой дойде при нас. Това момиче е на 10 месеца. Миналата година в TikTok в коментарите вие определяхте как да се казват. Но това си остана без име. Напишете долу в коментарите как да го кръстим. Това е автентичен представител на калоферска дългокосместа коза. Може да видите неговата козина само на 10 месеца, както
и китката, която има на главата. Уникално животно, като майка му. Това е идеята. Затова се бориме да запазим тази уникална българска порода. Цял ден не сме яли. Колко часа вече, Гоши? Към 7. 7 часа. Но това е. Ако искате истински натурални млечни и месни продукти, може да ми пишете. Ако искате зеленчуци, ето го човекът, Гошо, отглежда домати, краставици, марула, кромит, прас, всичко. Идеята тук е, че може да използвате за вашето хранене истински натурални продукти, а не бокуците, които се предлагат в Била, в Kaufland и другите големи вериги. Преди пробвахме протеиновата напитка на Alpro, пълен буклук, все едно някакъв крем със сухо млеко. Беше отвратително, даже не съдържа и мляко. Да. Изкуствени продукти. А това, което направихме ние, даже имаме още от него. Ето го и нашия шейк. Овче мляко, банан и мед. Красота! Това за преди тренировка в фитнес или каквато да е работа е уникално. Зареждате с енергия. Сега ще видим какво се е получило. Много е добро. Супер се е получило. И от бирата не е и сухо. Да. И наистина уникално. И както сме гладни, цял ден не сме яли. Превъзходно. Хора, това ще бъде клипът за днес. Ако ви харесват такава поредица контент, може да се абонирате, да ни последвате. По този начин подкрепяте българските производители и запазвате една уникална българска порода. Благодаря ви!